трябва да слагаме купчетата и да видим кое е правилното им място. О, някой път забива. Така, искаме това да го сложа тук. Това къде да го сложа? Ето тук може би. Ето тук и... така. Да. Сега е тук. Така. Така и... така. Ами, правилно. Елено, 99 дена. Нали знаете? Някои от вас, ако не знаят, в Roblox я играете. О, сега мечка. Забива по някой път. Не тук. Забива. Някой път таблет се забива и така се случва и така. Някой път се показва това. И това можем да сложим така. О, не мога да го взема. Найс. Е така. Пак заби. Оф. Какво? Ха. И... това къде да го сложим? Чакайте да го върнем. Така ще вземем това. Така. Сега добре. Е така. Така. Не.